Пак този стол и пак този ъгъл. Имам чувство, че в този ъгъл и в този сет съм правила най-отворените си така сърдечни видеа. Така че реших и днес да снимам тук. Нека да видим какво ще се получи. Тази седмица пуснах в Инстаграм запитване за въпроси без цензура, защото реших, че е време да направя едно видео, което да е въпроси и отговори. От доста време се каня да направя такова видео и мисля, че му е крайно време. Напоследък от една страна ми е много трудно да седна да записвам за YouTube. Чувствам се малко загубена в тази платформа, просто защото вече не ми се прави само съдържание, свързано с фитнес. От друга страна, бих искала да правя съдържание, свързано с възстановяване след бременност и раждане, което е в една степен новият ми професионален фокус в света на фитнеса и здравословното хранене. Но от друга страна, има и твърде много неща в личен план, които се случват и още много теми, които ме вълнуват и така някакси ме разфокусират и ме карат да се чувствам объркана спрямо какво съдържание искам да публикувам тук. Затова реших, че е готино да започна да се опитвам да сядам и да правя такъв свободен стил видеа, в които нямам скрипт. Не съм седнала, не съм мислила върху това как да отговоря на въпросите. Нещата ще се случват спонтанно и ми се иска така да вляза в дълбочина и да ви споделя повече и от моята гледна точка за новите неща, които се случват в живота ми, да се опознаем и да се свържем наново. Може би това е нещо, което най-много ми липсва, връзката с моята аудитория, защото все още има така един голям микс. Още ме следват някои от хората, които са ме следвали от началото и те ме следват просто защото ме харесват или защото харесват съдържанието или стила, под който поднасям съдържанието си. Има и хора, които са ме следвали отпреди, просто защото поствам съдържание свързано с фитнес и искат само това да виждат. Има и жени, майки или мои набори, които са минали през същото, през което и аз минавам и сега преоткриват новия тип съдържание, което правя. Искам и се да се свържа с всички вас, които са на същата вълна, на която съм и аз. По този начин ми се случват две неща. Първо се свързвам с нови хора, които минават през същото, през което и аз. И успявам така да се припозная и аз да науча нещо ново, да се вдъхновя и да раздвижа собствената си енергия. От друга страна, работя с жени, с които имам желание да работя. Напоследък работя с много малко жени, защото някои от запитванията ви стигат до мен и веднага ме удрят в сърцето и си казвам, да, това е жена, на която ще се раздам на макс и ще помогна както мога, но има и жени, с които вече не резонирам толкова добре и ги пренасочвам, защото знам, че това не е типа човек, с който искам да работя на този момент. Съвсем наскоро стартирах Viber група, в която поканих всички майки, които ме следят. Ако искате да се присъедините, линк ще намерите в описанието. И всъщност в нея открих колко много ми харесва да чувам истории и на други майки. Има колкото хора, толкова и житейски истории и защо да не се учим една от друга. Това за мен е буквалният смисъл на думата общност. Такава общност от майки искам да създам и искам да вляза в нея. Затова и днешното видео ще е в голяма степен свързано с темите за майчинството, отношенията, личния ми живот, кариерните ми възгледи и така нататък. Сега ще видим. Аз съм си извадила въпросите, които сте ми задали. Между другото, въпросите не разочароват, така че мисля, че видеото ще е интересно. И направо влизам във въпросите. И много ще се радвам, ако и вие се включите в дискусията долу в коментарите и някакси споделите и своите виждания по въпросите, които най-много са ви грабнали. Естествено в описанието ще има и таймстампове с всички въпроси. Много хора. Първият въпрос е за бебе номер 3. Първо, планираме ли да имаме такова и второ, как би го родила? Сега след като роди веднъж секцио и веднъж вагинално. Въпросът с бебе номер 3 е много дълбок, поне за мен. Замисляйки се,
се сещам за една приказка, която е, че никога няма да съжаляваш за децата, които имаш, но може да съжаляваш за децата, които не си имал. И сега, ние започвайки на относително късна възраст, аз родих за първи път на 30 години, се усещам понякога, че завиждам на хората с 3 или повече деца. Искрено им завиждам, има някакво ниво на завист, а когато завиждате за нещо, най-вероятно го искате. И сега, замисляйки се за какво завиждам най-много, завиждам на жените, които са млади и имат първото си дете, които са започнали на 20 плюс години с децата. Знам, че има и негативи. Нали? Има и позитиви и негативи, естествено и в двата варианта. Да родиш млада или да родиш по-късно в по-възряла възраст. Но завиждам на жените, които са успели да стартират семейството си на 20+, защото това са жените, които ще имат възможност да имат 3, 4 или колкото искат деца. От друга страна, растейки голямата ми дъщеря, виждам, че да, бебешкия период или трудното, досадното минава бързо, но растейки повече децата, всъщност те не спират да имат нужда от нас, дори започват да имат нужда все повече, според мен, и то все по-голяма нужда от качествено внимание и помощ в това да опознаят, да разберат света и да възпиташ в тях ценностите и въобще светогледа, който ти се иска да имат. И де-факто, колкото повече деца имаш, толкова повече внимание за всяко едно от тях и толкова по-малко енергия за брака ти, толкова по-малко енергия за кариерата ти, толкова по-малко енергия за хобита си и въобще всичко друго, което правиш. Така че не е лесно решение. От друга страна, колкото повече деца имаш, ти трябват повече финанси за тяхното изхранване, изкласяване и така нататък, което означава повече работа, повече пари, които трябва да изкарате с партньора ви и така нататък. Така че това не е лесно решение, което да е просто имам ли още любов за даване. Още любов за даване имам и ако можех някакси да съм по-млада и може би да имам повече помощ и да знам, че няма да продължавам да съм в това, в което съм сега още 3, 4, 5, 10 години, бих искала да имам трето дете. Но като че ли все повече се намествам в избора, че може би 2 са достатъчни. Освен това, винаги съм искала да имам момче. Аз съм майка на 2 момичета. Естествено, да пробваш за трето, просто заради пола не е добро решение, защото може да е трето момиче, но някакси, нали, разделяш се с някаква евентуална възможност за бъдещето. Нашите 2 момичета са толкова различни, изглеждат по различен начин, имат различен темперамент и характер. И просто мога само да си представя колко страхотно ще е и третото, което е микс от нас двамата с мъжа ни, което изглежда като нас и да, със сигурност не е лесно решение, но като че ли за сега съм склонна да останем само с 2, въпреки че не е някакъв избор, който да е така в сърцето си да кажа не, абсурд, това е. До тук бях. Ако бяха наредени по различен начин обстоятелствата, със сигурност щях да искам трето дете. Ако бях по-млада. Негативните емоции, има ли ги и как се справям с тях? Има страшно много негативни емоции. Даже понякога имам усещането, че страшно много се оплаквам. Аз наистина съм от хората, които си така изкарват навън това, което чувстват и споделям искрено това, което усещам и как виждам нещата. Имам много негативни емоции в майчинството. От една страна завист. Завист и така неприязъм към това, че ти минаваш през едно, а всички други в живота ти не минават през него. Особено към партньора, защото това е човек, който, нали, другия човек, който е създал детето. Негативни емоции от рода на това, че понякога съм ядосана. Ядосана съм за това, че нямам времето и свободата да правя това, което искам. Ядосана за това, че
имам страшно много в чиниката си, което някакси сама трябва да измисля как да се случи. Ядосана от това, че никой не ти дава курс или ръководство за това как да си родител и как да си успешен. Някакси винаги съм смятала, че да работиш е по-лесно от това да си родител, защото някакси правиш нещо и очакваш някакъв резултат, знаеш, че нещо ще се случи, имаш някаква предвидимост, докато в родителството няма такова нещо. Падат ти се две човечета или колкото човечета си имате, които са напълно различни от теб, идват с своята програма и ти и обикновено чувъркат в най-болезнените ти точки и изкарват нови страни от теб и те предизвикват по нови начини и изведнъж се озоваваш в една ситуация, в която нямаш правилните отговори, не знаеш какво ще се случи, не знаеш дали постъпваш правилно. Има страшно много негативни емоции. Негативни емоции свързани и с това, че отношенията ни с Влади са различни. Вече не сме безгрижните гаджета, които могат да пътуват колкото си искат, имат цялото време да си гледат в очите, да излизат на романтични вечери, да ходят на кино, да се гушкат и така нататък. За това ще говоря малко по-късно. Тъжно ти е за тези неща, тъжно ти е за изгубената свобода, ядосан си понякога, че минаваш през това, през което минаваш. На мен това, което много ми помогна, особено с Алис, защото Алис, първата ми дъщеря, беше изключително трудно дете, което ме изкара от безгрижие и пълна свобода до абсолютно другата крайност. Тя беше много изискващо и трудно дете до късна възраст, особено в малките първите месеци. Тогава много ми помогна терапията. Аз ходих на терапия може би около 1 година, онлайн дистанционно, където просто имах за цел да вентилирам. Това решение дойде с инсомнията след първата ми дъщеря. Аз имах един епизод на инсомния около 4 до 6 месечна възраст на Алис. И тогава се консултирах с психиатър. Той ми каза, имаш 2 опции, да пиеш лекарства или да ходиш на терапия, за да намалиш нивото на стрес. Аз избрах терапията и всъщност тогава започнах да ходя. Изключително позитивно ми се отрази, просто защото ходейки на терапия имаш възможност да рефлектираш върху всичко това, което ти се случва, върху което не можеш обикновено да мислиш в бързината на ежедневието, просто защото нямаш капацитета, времето, свободата, мястото и правилното огледало, което често са добрите терапевти. Така че аз съм с 2 ръце за терапията. Мен много ми помогна да се наместя в новата ми роля, да си изясниме ролите с Влади, да намали чувството на ревност към него и неговата ситуация като родител, да се наместя в чувствата си за загубена свобода и също така да намеря език и връзка с детето ми, което първата ми дъщеря и до ден днешен е много различен от мен. Изключително различна. И ми трябваше доста време да се наместя в нея и да успея да намеря пътя към нея. Как се справям с терапия, както казах. Как се промениха отношенията ви с мъжа ти след децата? Ние с Влади се срещнахме на относително късна възраст. Запознахме се аз бях на 29 години, така че той е 4 години по-голям от мен, той е бил на 33, така че и двамата сме били зрели. Преди да се запозная с Влади, бях в няколко връзки с мъже, които някак си не ме допускаха изцяло в своя живот и имаше някакви бариери, в които съм се чувствала много несигурна, много така тревожна за това къде се намираме, какво се случва. Запознавайки се с Влади, с него нямаше такова нещо. Той от началото беше изключително отворен и приемащ и много бързо ми даде да разбера, че ми иска в живота си, има място за мен там и така ме караше да се чувствам много желана и спокойна, което страшно много ме привлече. И първата ни година беше много фън година, в която много пътувахме, много излизахме, тренирахме заедно и просто бяхме нон-стоп заедно. Дори в пандемията работихме от къщи заедно и не сме имали никакви проблеми. Така че аз знаех, че това е моят човек и се чувствам у дома си с него.
Аз забременях 1 година след като се запознахме, което е относително кратък период. И след като забременях, нещата много се промениха, започна пандемията, минахме през една доста предизвикателна бременност в пандемична обстановка, след което едно много предизвикателно бебе. Алис беше от много ревящите бебета, които не искат да ядат, поднормено тегло, имаше много дълга жълтеница, може би месеци нещо, колики, не спеше, много плачеше, въобще беше изключително трудно бебе. За щастие обаче, нали, относително, точно преди да родя, Влади мина през едно съкращение, което, тъй като и ние двамата сме зрели, големи хора, имаме спестявания, можехме да си го позволим, решихме, че той няма да работи, той го реши всъщност, че няма да работи 6 месеца и ще си остане с нас. Което беше и причината да минеме заедно през тези първите супер трудни месеци. Те бяха супер различни от това, през което бяхме минали до този момент. Нито сме били супер интимни, нито сме имали време да бъдем заедно като двойка по романтичен начин, нито сме имали капацитета да бъдем заедно по някаква форма. Ние бяхме абсолютно, не знаехме къде се намираме и оцелявахме с едно дете, но много предизвикателно. Но въпреки това, минавайки заедно с него, през това аз не съм се чувствала по-близко до него никога преди това. И това много ни изближи. И той е единствената причина аз да не изпадна в чиста клинична депресия с първото си дете. Просто така да мина през един глуми период, но с много подкрепа и помощ от негова страна. Може би първите 6 месеца той беше абсолютно наравно с мен. Приспиваше я, взимаше нощни хранения, хранеше я, повиваше я, къпеше я, всичко правеше с мен наравно. Така че той беше единствената причина аз да не изпадна в наистина дълбока дупка. От гледна точка на отношенията ни се задълбочиха. С второто дете нещата стават още по-предизвикателни. С малки деца, просто според мен зрелите двойки трябва да приемат, че има един период на все едно сте са квартиранти, на едно отдалечаване, в което просто енергията ви е преразпределена и насочена към децата и към задълженията ви през деня и нямате толкова време да се гледате в очите, да сте супер романтични, да се гушкате нон-стоп и така нататък, но отношенията ви не е задължително да станат по-лоши, защото аз усещам, че любовта е там. В момента, в който останем без децата, на мен веднага ми се приисква да отида, да го гушна, да му кажа нещо, което да му покаже колко съм признателна, да правим нещо заедно, да излезем да се разходим, да си поговорим, да сме заедно. Любовта е там, аз я усещам. Просто в момента минаваме през един предизвикателен период, в който нямаме енергията и капацитета да бъдем заедно толкова, колкото сме били преди. Има вечери, в които дори не ни се гледа нищо, не ни се говори, след като децата си легнат, просто искаме и ние да си легнем. Но минаваме заедно през това и аз усещам връзката ни много по-дълбоко, отколкото е била и отношенията ни на едно ново ниво. Освен това, аз знам и вече го знам със сигурност след 2 деца, че това е моя човек и съм развълнувана за всички неща, през които ще минем заедно. Аз искам той да е до мен, аз искам да сме заедно с децата, искам да ходим по почивки, да пътуваме, да виждаме как децата ни откриват света по нов начин и така нататък заедно. Така че аз се вълнувам за нашата връзка. Променена ли е, изглежда ли различно от безгрижието на периода гаджета? Естествено. Нещото, за което завиждам на хората около мен е на тези двойки, които са заедно от 20 годишни, от 10 и са имали примерно 5-10 години преди децата заедно и са имали времето да бъдат просто един от друг и да правят различни неща заедно и да, това ние няма да го имаме, но пък ще си имаме нашата история. Съвети за транзити от 1 към 2 деца. Аз бях много
така осъзната за този транзит и много се интересувах преди да родя как да го направим, защото аз съм много привързана и много така присъстваща майка в живота на децата ми. И Алис беше много привързана към мен. Аз изкарах моята бременност неработеща поради лични обстоятелства и така нататък. Така че си гледах Алис, докато бях бременна с Ния. И бяхме заедно нон-стоп. Наистина нон-стоп. И аз много я говорих и я подготвях, но също така знаех, че ще има някаква ревност и някакъв транзит. Но това, което се опитах аз да направя, е първо да я подготвя, че ще се появи нов член и че той ще има нужда от моето внимание. И второ, никога да не я лишавам от моето внимание, дори след като се появи бебето. Ние бяхме така с Влади имаме един и същи поглед върху нещата и знаехме, че първите месеци за бебето не са толкова основополагащи. Той няма да ги помни, но Алис ще ги помни и за нея те ще са така много значителна част от живота й. Така че и двамата правихме съзнателни усилия да обгрижваме бебето, но да обръщаме съзнателно внимание и да обгрижваме нуждите на Алис. И мисля, че подейства, защото не сме имали някакви периоди на супер ревност или периоди, в които тя да се чувства отритната или по някакъв начин отрицана. Нещата, които аз се опитах да направя, първо, тя да си е с нас непрекъснато. Нямаше период, в който да я пращаме при бабите или пък да я гледа някой друг, докато аз съм с бебето или съм в болницата. Докато бях в болницата, Влади си я гледа. Така, второто нещо беше никога да не се извинявам с бебето, да не казвам, мамо, сега да можем да си играем, защото аз трябва да сменя памперс, или защото Ния реве, или защото път трябва да я приспя. Опитвах се да я въвличам, когато съм сама с нея, правихме всичко заедно с бебето. Бебето ми живееше в раница първите си месеци и аз бях непрекъснато навън заедно с Алис. И също нещо, което правим от самото начало до ден днешен е Влади да ми осигурява време сама едно в едно с Алис, в което бебето да не е с нас. Защото аз имам много време сама с бебето, но нямам много време сама с Алис. Така че уикенда задължително си правим разходка до библиотеката, до някой мол, на разходка излизаме или просто отиваме на сладкарница, но прекарваме заедно само с нея време. Така, следващият въпрос, те се ми се затварят, що така. Има ли периоди на депресия и как се справям? Всеки месец. Не знам защо, всеки месец около цикъла имам една много черна седмица, в която всичко ми се вижда, ако е било 5 от 10 лошо нещо, аз виждам само лошото и то е 10 от 10. И тогава много се потискам. Също така, аз поделих за периода с Алис в началото, в който бях много близо до депресия, но Влади много ми помогна. А сега, попадам в един нов период, в който вече почва да ми натежава майчинството. Аз поделих, че не работих докато бях бременна с Ния. След това правила съм някакви проекти, работила съм спорадично, работила съм с жени тук там, но не съм била в 9 часа в офис някъде. Така че не съм работила активно, плюс майчинството, тя вече е на година и 2 месеца и вече започва да ми натежава. Започвам да усещам, че почва да ми натежава. И имам периоди, в които съм по-изнервена, по-ядосана и ми се иска някакси да се разнообразя. Просто ми идвам в много повече рутината. Имам нужда да имам други подиуми за изява. Имам нужда да допринасям по някакъв нов начин, да бъда оценявана по нов начин. Затова и търся начини вече да поработвам повече, да имаме повече помощ, ще я пуснем на ясно скоро. Но как се справям аз с тъмните периоди? Първо изговарям ги. Вече не ходя на терапия, преди го правих в терапевтична сесия, когато беше малко по-силно. Изговарям ги с Влади, опитвам се винаги, когато имам негативни емоции. Аз съм от този тип хора, които като цяло имам склонност да се фокусирам върху лошото повече, отколкото върху доброто. Някой, ако ме познава така в дълбочина, може би ще каже, че не съм позитивен човек. И може би ще е прав. Но такава тенденция имам, която си е родова, идва си от някъде, имам си я като склонност да се фокусирам повече върху проблемите, върху това какво не върви, отколкото върху хубавите неща. И Влади винаги ми е някакъв
така коректор и идва и ми казва, нали, ти сега се фокусираш много върху лошото. Кажи ми за какво си благодарна днеска. Кажи ми какво хубаво ти се случи днеска. Имам чувство, че твърде много се фиксираш и се самонавиваш. И сяда с мен и си говори в тези моменти, в които съм по-негативна. И това много ми помага. Освен това, аз самата съм доста корективна и осъзната. Винаги, когато минавам през по-тъмен период, се хващам просто по поведението ми, по начина, по който се чувствам. Искам повече помощ, намирам начин да задоволя нуждите, които са незадоволени от дълго време и да вентилирам. Това е начинът ми да се справям с по-депресивните тъмни състояния. Но в зависимост от това колко са тежките, защото майчинството има склонността да изкарва наистина най-лошото, моя съвет към вас е да се обърнете към терапевт. Аз нали, може би някои от вас знаят, може би не знаят, от 23 до 25 годишна възраст ходих на терапия, дълбочина терапия, като това е един от най-ползотворните ми периоди в живота ми, защото допреди това, до 23 годишна възраст, имах много депресивни периоди, които никога не са били изразена клинична депресия, но се чувствах така с едно много тежко тягостно чувство, много тъмно, усещане за безнадежност, някакси, че никога няма да се чувствам добре, че винаги ще съм нещастна, че винаги няма да се чувствам окей в кожата си и така нататък. Нещо, което тотално се промени след 2-годишната терапия и никога повече не съм изпадала в толкова тъмни, дълбоки състояния. Психиката е същата като физиката. Има своите травми, ние си ги носим, някои от нас повече от други. И когато е така, просто трябва да го приемеш и да си помогнеш. А начинът да си помогнеш е терапията. И медикаментозно, но това вече е за други случаи. Добре, следващият въпрос. Така. Чувстваш ли понякога, че не си майката, която децата ти заслужават? Този въпрос, като го прочетох първоначално, искам да ви кажа, че сълзи ми избиха. Защото се сетих точно за този период на терапията, за който ви разказах, и за една сесия от него, в която казах на глас, че аз не искам да имам деца, защото ще ги повредя. И сещайки се за този момент, представяте ли си колко кофти трябва да се чувстваш прямо себе си, за да имаш такива мисли и такава нагласа. Надявам се, че жената, която ми е задала този въпрос, не се чувства така, а просто и е любопитно. Но да, сърцето ми е с тебе. Нямам такива чувства. Даже се чувствам много пъти, че ейсвам задачата. Може да звучи така твърде, не знам, прехвалено. Но истината е, че задкулисно, въпреки че виждате, че се оплаквам, казвам, че е много трудно и така нататък, задкулисно аз съм супер отдадена майка и съм много присъстваща майка в живота на децата си. То затова и ми е трудно. Според мен, наистина, родителите, на които им е трудно, за тея, на които им пука и наистина искат да се вложат в децата си, но аз имам усещането, че давам най-доброто от себе си, защото го правя и се раздавам на макс. И това ми е достатъчно. И не знам, имам чувство, че давам всичко, което мога на децата си, че никога не са лишени от внимание. Приоритетите ми са подредени по правилен начин. За мен децата, не знам колко си личи в съдържанието, което публикувам, са на първо място. Това никога да не се чувстват, че нещо е по-важно от тях. Дали това ще е работа, ангажименти, пари. Винаги вниманието ми е върху тях първо. Искам да имат усещането, че съм на разположение. Искам да имат усещането, че имат родители, на които им пука. И искам колкото мога повече да удовлетворя нуждите, които имат. Психологически, емоционални, физически и всякакви. Естествено, това също е тема на терапията ми. Аз съм и малко в другата крайност.
където се пресирам повече, но това си е нещо, върху което аз работя. Така, следващият въпрос. Това дали ще мога да го посна без да го изрязвам? Ще видим. Така. Ако парите не са проблем, колко майчинство би взела 1 или 2 години? Толкова много хората се променят, без да разбереш даже как си се променил. След Алис, след първото ми дете, аз ви казах, то беше много предизвикателно. Аз се върнах на работа 7 месеца след като бях родила, или тя когато беше на 7 месеца, на 4 часов работен ден. И виждам страшно много в този подход. Просто е страхотно да имаш дори от ранна детска възраст на детето 4 часа, ако имаш как да го направиш, отделено от детето, в който да си сам, да имаш времето да помислиш, да останеш с мислите си, да свършиш нещо предизвикателно, някаква интелектуална работа. В същото време знаеш, че 2 часа от тези 4 детето спи и ти си пропуснал само някакви 2 часа, които той е прекарал с друг близък човек, който му влияе позитивно. Страхотно е това. Страхотно. После се върнах на 6 часа, после на пълен работен ден. Сега, с второто ми дете не е такъв случай. Вече 2 години не работя. Просто защото няма кой да гледа и двете деца. Нямаме чак толкова много помощ. И завиждам на майките, които имат възможност да го съчетават. Завиждам на майките, които имат повече помощ. Завиждам на майките, които имат необременено време сами през деня, което на мен ми липсва. Ако имах възможност, щях да се върна на работа много по-рано, но с условието, че децата ми не са лишени от мен. Това е много важно условие. Не всички типове работа го позволяват. Но аз не се върнах на работа заради финансов натиск, въпреки че и това е много готино, да знаеш, че изкарваш собствените си пари, че не зависиш цяло върху мъжа си. Но аз не се върнах заради това, върнах се просто заради психическото ми благополучие и така се чувствах някакси пълноценна в няколко насоки, така че може би 1 година. Даже по-малко, както ви споделих. Има ли моменти, в които изпитваш чувство за вина? Ако да, за какво? Вау! Чувство за вина. Имам чувство, че и това го отработих в едногодишната терапия с Алис, но в началото особено много чувство за вина чувствах. Защото Алис беше много предизвикателно дете. Това е просто, тя и до ден днешен е много предизвикателно дете. Първо е много емоционална, много сензитивна, много чувствителна, много експресивна, много активна, има собствено мнение, много държи на него, изключително много държи да прави нещата както тя реши, когато тя реши. Не яде когато си иска, когато тя реши, каквото тя реши. Въобще много предизвикателно за мен дете и аз в началото, сблъсквайки се с нея, се чувствах много виновна, че някакси моята задача като майка е аз да измисля как тя да се храни, как тя да спи, как тя да има добър режим, как тя да се чувства спокойна, как тя да няма истерии през нощта, как тя да не пада и да се удря. Въобще, мислех, че това е моя отговорност и си бях поставила твърде много отговорности и се чувствах безкрайно виновна. Че някакси, видиш ли, аз имам една работа да измисля как да го направя, ама не мога да го измисля. Защото просто не се получава. Някои деца не ядат, някои деца не спят, някои деца са по-темпераментни, някои деца са лесно възбудими и вие не можете да го оправите това. Дори и да искате, не можете, нямате тая власт на света. Така че трябва да се освободите от този товар. Продължаваме следващия въпрос. Какво ти липсва най-много от периода преди децата? Това е страшен въпрос. Липсва ми свободата. Липсва ми свободата да можеш да си правиш каквото си искаш във всеки един момент от деня ти, просто каквото ти хрумне. Можеш да станеш и да отидеш да тренираш, можеш да решиш, че днес ще си почиваш, може, ако се разболееш, да си легнеш и да си почиваш докато оздравееш. Може, когато не се чувстваш добре, да си останеш вкъщи, да гледаш филм, да ядеш пуканки, да ядеш сладолед. Може, ако решите с гаджето ти да се хванете и да заминете просто на някъде, можете да гледате кино колкото си искате.
носите безкрайно много свобода, която просто след децата нямате. Това ми липсва най-много. Липсва ми... Това ми липсва най-много. Защото аз най-често ви говоря за фитнеса и за това как не мога да тренирам така, както съм тренирала преди да забременея. Бях супер силна. Това е. Истината е, че винаги съм се гордяла не с начина, по който изглежда физиката ми, а с това колко съм силна, средностатистически. Сега не е така. Не мога да се върна към този ритъм, не мога да се върна към обема от тренировки, не се чувствам горда дори с това, с което винаги съм се чувствала горда. Нямам усещането, че съм супер прогресивна в кариерно отношение. Някои не знаят, че по професия съм продуктов мениджър и се занимавам с софтуер. Непрекъснато има новости в нашата индустрия, има все повече AI технологии, с които имам да се запозная, но изоставам. В фитнес индустрията има страшно много нови изследвания, които излизат и се буват ежемесечно. Не мога да прочета всичко, не мога да следя всичко. Нищо, в което преди съм се чувствала сякаш се справям над средното ниво, отлично. Сега нямам усещане, че се справям така и освен може би в майчинството и дори в майчинството искам да правя още повече, отколкото правя в момента, но не мога. Но вече ви споделих, че там се чувствам доста... Мисля, там ми е основният фокус и там се раздавам на макс. Възпитанието на децата. Тук нямаше въпрос, имаше просто възпитанието на децата и аз реших, че ще го оставя, защото това е супер важна тема. Възпитанието на децата. Сега аз имам едно дете на 3 години и 7 месеца и едно на година и 2 месеца. Година и 2 месеца все още възпитанието се върти около това да й създаваме навици и да й помогнем да придобие автономност. Но с голямото дете вече имаме теми от рода на какво искаме да възпитаме в нея. И аз ви споделих, че тя ме предизвиква по много начини. Аз съм безумно влюбена в Алис. Тя е страхотно дете, страшно креативно. Аз съм всеки ден изумена колко е самостоятелна, колко е можеща и колко е искаща. Но има и много аспекти от нея, които са ми непознати и са ми далечни. И това е примерно това, че тя е страшно боси. Така се роди, хора. Не го е взела от нас, но е изключително авторитарна. Иска да се случват нещата както тя иска, когато тя иска, както си ги представя. Изключително много държи на това. Нещо, което, примерно, мен това качество страшно много ме дразни в хората. Аз съм много свободолюбив човек и винаги много съм се дразнила на хора, които се изживяват като авторитарни и искат хората около тях да се въртят около техните идеи и виждания за това как трябва да живеят живота си. И това в началото много ме пресираше. Но, от друга страна пък, Влади е страхотен в това отношение и това е, може би, нещото, за което още като се запознахме, си мислих, че ще е страхотен родител и той всеки ден ми го доказва по 100 000 начина. Много интуитивен човек, много осъзнат човек и много емпатичен човек. И той непрекъснато рефлектира върху това как иска да възпитаваме децата. И още от как Алис беше бебе, той някакси много по-добре интуитивно я усещаше от мен. Сега ще кажа това как е възможно. Аз съм много такъв ригиден, стриктен човек. И си мисля, че нещата трябва да се случват по някаква формула. И примерно, когато сме имали предизвикателства с нейното хранене, сън, ежедневие, винаги съм такава, не, ще си правя, каквото ми е казала консултантката, то може да не работи, ама аз ще го правя докато не сработи, докато той идваше и я усещаше. Сега това дете има нужда от това, има нужда от какво си, трябва да сме по-гъвкави, трябва да се адаптираме към нея и така нататък. Той е човека, който много пъти ми казва, виж, аз не искам да пречупваме това в нея. Аз искам да запазим нейните лидерски качества, но да й помогнем да ги култивира по позитивен начин. Да не ги изразява в този
садистичен начин от рода ти ще правиш това, което искам и не ме интересува как се чувстваш и дали искаш нещо друго, ами по-скоро да се научи как да ангажира децата около себе си, как да ги пали по своите идеи, как да се съобразя с тях, за да ги привлича и така нататък. Така че той много ми помага да се напасна към нея и да намеря език с нея. Защото аз съм много различна и ми е много трудно. Той е много по-гъвкав от мен. Така че, когато става въпрос за възпитание, на първо място искаме да възпитаме добри хора. Иска ни се да имат нашите ценности. За щастие ценностите ни с Влади много се доближават за важните неща. И много държим децата ни на първо място да имат възможността да научат кои са. Това в новото време е изключително трудна тема. Бяхме на море за една седмица с майка ми и тя беше много възмутена. Как така Алис на 3 години и 7 месеца се тръшка, настоява за своето, понякога си позволява да казва не и много често не ме слуша. Как така? Това едно време не е било възможно. Едно време, още като си малък, те пречупват, за да може след това цял живот да слушаш авторитетите и да те е страх да се отстояваш, да не знаеш кой си и така нататък. И аз имах един много дълбок разговор с майка ми на това море, в който тя беше наистина искрено притеснена и ми каза, според мен това дете го изпускате, то си позволява твърде много. Трябва да сте по-твърди с нея. При което аз си казах нещо, което аз за мен имам като много важна ценност във възпитанието. Аз си казах, виж сега, аз съм учена цял живот, че трябва да правиш неща, които не ти се правят. И трябва да го правиш, защото просто така се прави. Защото в живота трябва да правиш много неща, които не ти се правят. И в един момент аз станах възрастен човек и осъзнах, че аз правя само неща, които не ми се правят. И всъщност не знам как да се забавлявам, не знам как да се отпускам, не знам какво ми харесва, не знам коя е Анелия, не знам, ако няма кой да ми казва какво да правя, аз какво ще правя с този моят живот и как ще го осмисля и коя съм аз и така нататък. Много дълбока тема, но ние, възпитавайки децата си, двамата с Влади, не искаме да ги пречупваме, не искаме да ги учим на страх и на дисциплина с бой и наказания, а искаме по-скоро да им даваме избор там, където смятаме, че е безопасно за тях, да им даваме възможност да откриват себе си, своите интереси, това какво ги влече, какво избират, какво обичат, какво не обичат и да поставяме натурални последствия там, където има нужда. Примерно, даваме някакъв лесен пример. Ония ден искаше да излезе по Бански, Алис от къщи. И сега старото ми, аз преди 3 години, щеше да е, няма да излезеш по Бански навън, не е подходящо времето, ще стане студено, ще настинеш, хората ще те гледат, ще ти се смеят и така нататък. Сегашното ми аз смята, че това не е битка, която аз трябва да водя. Тя застрашава ли си живота, излизайки по Бански? Не. Ще усети ли, че е студено? Ще усети. Аз ще нося ли дрехи? Ще нося. Ще види ли, че хората я гледат странно? Ще види. Що да не я пусна? Пускам я. Нали? Това е вече с израстването, като с придобити опит, но това искаме да ги научим на свобода, искаме да ги учим да бъдат независими, да мислят за себе си и все пак да не настъпват другите. В смисъл да бъдат себе си, да отстояват своите желания и нужди и така нататък, без да погазват чуждите, нали? Така че при възпитанието имаме много да учим още, ще имаме все още по-предизвикателни моменти. За сега това ни е борбата, да култивираме нейната автономност и лидерски наклонности в една по-позитивна посока, без да я пречупваме, но естествено тя като растеш имаме и нови предизвикателства. Аз нямам големи деца, там темите са съвсем различни. Това видео ще е много дълго. Нищо. Как планираш деня си и как се справяш, ако плановете ти се променят? Ние имаме много изграден график с децата вече. Аз вече го споделих в групата, която може да се включите във Viber. Но общо взето планирам деня си около ежедневието на бебето. Когато знам, че ще съм с бебето, планирам само по една задача, която ми е супер важна и която ще ми донесе най-голямо удовлетворение. Много често
ежедневието се променя и не протича така, както съм го планирала. И това е окей. Не мисля, че в смисъл, вече съм го приела. В началото, може би съм се ядосвала, но така с времето осъзнах, че няма какво да се ядосвам. С децата е така. Децата са непредвидими, имат нужда от много търпение, от много толерантност. Когато трябва да стигнем някъде с децата, знам, че трябва да си планирам повече време, знам, че ще искат да се разглеждат, знам, че като се разхождаме в парка, ще искат да спрат 120 пъти и разходката няма да се случи така, както аз искам. Но с времето съм култивирала разбиране за това, какво представлява живота с малки деца и повече търпение за това да мога да го живея такъв. Добре. Така, как получаваш ли помощ за децата от Влади, такава, каквато си я представиш и я искаш? Не. Такава, каквато си я представям и я искам. Ами това може би е още един аспект от как се промениха отношенията ни след децата. Преди децата аз винаги съм била така феминистично настроена, за това, че видиш ли, моята кариера не е по-малко важна от тази на мъжа ми, че трябва някакси да се стигне до 50 на 50 в домашните задължения, скритият дамски труд и така нататък. И че трябва ние да сме 50 на 50 във всичко. Бързо разбрах, че това не е възможно, освен това не е нещо, което искам. От една страна, в майчинството, в ранните месеци с бебето наистина има нужда повече от майка си, а майката има нужда да си е до бебето. Поне аз имах такава нужда да съм си до бебето. Така че ако, примерно, трябваше да започна работа от 3-месечна възраст или от 6-месечна възраст на детето, аз да не го гледам, мъжа ми да го гледа, щях да се чувствам много потисната. Много. От друга страна, наистина си дадох сметка за бремето, което лежи върху мъжете. Сега, аз винаги съм работила, изкарвам добри пари, имам спестявания, допринасям за домашния бюджет, никога не съм разчитала само на мъжа ми. Ние не сме от този тип семейства. Но сега за първи път се стигна до момент, в който не изкарвах никакви пари и всичките ни доходи бяха върху плещите на мъжа ми. Отстрани на нашите спестявания. И всъщност си дадох сметка, това го си дадох сметка доста отдавна, но си дадох сметка, че наистина върху мъжете лежи едно голямо бреме. Много мъже повтарят, аз работя и мен много ми тежи това. И жените са такива, ма то и аз работя. Само, че наистина върху мъжете има един такъв много голям прешър, след като се появят децата, върху това да изкарват пари. Защото от една страна искат да подкрепят партньорката си, от друга страна вече имат и деца, които да подкрепят. И ако една жена си мисли, да, нали, аз ще ги подкрепям, каквото стане, за мъжа това е нещо като моята нужда, децата ми да се хранят, да са облечени, да са наспани, да се чувстват добре емоционално. Такава е тяхната потребност да изкарват пари и да знаят, че могат да издържат семейството си. Така че наистина при тях товара, психическия товар, започват да се раздават повече в работата, стават още по-отговорни, започват да взимат много при сърце това, как се развива кариерния им път, колко пари изкарват и така нататък, и започва това да им става по-голям фокус. Така че, нали, може да звучи както иска да ви звучи, но добих представа и за това, че няма как аз да очаквам от него той да мисли за всички неща, за които аз мисля, защото аз не мисля за всички неща, за които той мисли. И ние сме много различни в своите роли и в начина, по който можем да допринасяме. И сега в началото аз ви подарих, че той помагаше на 50 на 50% наистина, но когато почна работа, вече малко по малко, чисто грижовната част, падна повече върху мен. И понякога много ми дотежава и си казвам, ама аз искам повече да ги къпеш, да ги преобличаш, да ги таковаш, да ги оправяш тези деца. Но винаги, когато седнем да говорим, си давам сметка, че той прави много неща, които аз не правя. И че всъщност
никога в една връзка не трябва да си позволяваш да останеш затворен в мислите, колко много аз правя, той колко малко прави. А по-скоро трябва наистина да седнете да изговорите. Ако трябва да си изговорите един на друг, какво прави всеки един от вас, как се чувства, как вижда другия, и тогава ще успеете някакси да влезете и в обувките на партньора си и да видите, че няма как нещата да са напълно наравно. Това са някакви мои си мисли тук. Но да, исках в началото да е 50 на 50. Не е 50 на 50. Много различни неща правим, като че ли по-голямата част върху семейството и върху грижата по децата пада върху мен, но пък Влади изключително много се включва като възпитател в това да играе с голямата ни дъщеря, с малката, да я учи, да си говори изключително много с нея, да й обръща внимание, когато изпада в някакви настроения или когато не се държи както трябва, да й обърне достатъчно внимание, за да е възпитателен, да наложи правилата в къщи, с които децата ни да имат повече автономност, повече свобода, но и лимитации. Някакси той е много обърнат към възпитанието, плюс работата, плюс сметки, плюс нормалните там ремонтни дейности, автомобили и така нататък. Но аз съм напълно окей с това. Понякога просто ми трябва помощ, чисто просто за да остана сама. Но да. И може би с домакинството. Някой ден мечтая си за чистачка. Не знам дали ще стигна до там, но почвам да го обмислям. Така, как процедирам с храненето за нас и за децата? Каня се да направя такъв курс. Обмислям го наистина като продукт, защото работейки с майки, виждам колко често това е тема, която е и за мен тема, и затова развих и решение. Аз винаги съм процедирала към храненето си по един начин. Взимам начина, по който се храня. Ние вкъщи обичаме определен тип рецепти. Може ми в никакъв случай не е фитнес човек да кажеш, че иска да е само месо и салати. Не, обича манджички човека, обича да яде разнообразно, обича вкусна храна. Така че взимам рецептите, които всички ние обичаме в къщи, защото аз знам какво яде дъщеря ми, знам какво яде бебето, за щастие бебето яде всичко и просто адаптирам рецептите. Така че да фитват по моя вкус, по вкуса на мъжа ми и по вкуса на децата. Всяка една рецепта, която имате в асортимента си, може да бъде адаптирана и да стане по-здравословна, по-богата на белтъчини, по-богата на фибри, по-богата на въглехидрати, по-богата на полезни мазнини, по-богата на нутриентно съдържание. Всяка една храна. И научите ли това умение, ще имате цялата свобода да се храните както си искате. И от там нататък вече може да се храните без глутеново, без лактозно, без въглехидратно, без захарно и без както искате, запазвайки общата структура на храненето си и просто адаптирайки съдържанието на храната, което приготвяте. И точно такъв курс обмислям да направя. Споделете ми дали имате интерес. Добре, следващия въпрос. Как се справим с стреса? Стресът е нещо, което винаги ще присъства в живота ни и има два начина да се справиш с стресорите в живота си. Тези, които са външните стресори, да промениш нещо в обстановката. Ако, примерно, те стресират децата, защото си нон-стоп с тях, да се опиташ да си намериш време без тях, да си наемеш бавачка, да ги оставаш на баба, да ги оставаш на таткото. Ако намираш, че много те стресират всичките задачи, които имаш в ежедневието си, да се офлоудеш и да дадеш някой от тях на близки свои хора, да си викнеш чистачка, да помолиш мъжа ти да ти помогне с нещо и така нататък. Има и стресори, които са вътрешни стресори и не можем да повлияем на средата. Примерно, децата ме стресират, обаче аз нямам на кой да ги оставя. Не мога да променя външните обстоятелства. Тогава трябва да променя вътрешната си нагласа. Примерно, стресираме това, че аз смятам, че трябва нон-стоп да се занимавам с тези деца и нон-стоп да ги гледам, защото те могат да се наранят. Тогава трябва да работите върху вътрешната си нагласа. Наистина ли трябва нон-стоп да съм с тези деца? Те трябва да имат и автономно време. Мога ли да се отпусна и да правя нещо свое, докато децата са около мен? Как да ги науча да ме оставят да си почивам? Ще легна на дивана с книга в ръка, в началото ще мрънкат, обаче в един момент ще разберат, че аз тези 10 минути ще чета и ще ме оставят на мира. И
Нали, това е само един пример, но това е начинът, по който аз се справям с стреса. Там, където мога, променям обстоятелствата, които ме стресират. Там, където не мога, работя върху вътрешната си нагласа и върху това как виждам обстоятелствата, които ме стресират. И мога ли да променя нагласата си? Например, доскоро много се стресирах от това, че нон-стоп е разхвърлено вкъщи. Аз съм като някаква чистачка, само ходя след всички вкъщи, оправям и то нон-стоп е кочина. И това много ме натоварваше. Даже съм си мислила за чистачки, мислила съм си за това да ги строявам всички да чистят нон-стоп и така нататък. Но това не е реалистично. Това е истината за нашето семейство, за темперамента на нашето семейство. Това в момента не е реалистично. И аз просто непрекъснато работя върху вътрешната си нагласа. Защо съм решила, че трябва да е нон-стоп чисто и подредено? Какво ще стане, ако е разхвърляно? Какво ще си помислят хората, като дойдат вкъщи? Какво ще стане, ако никога повече не започна да чистя, както съм чистила? Какъв е най-лошият сценарий? И така нататък. Това е начинът, по който се справям с моите стресори. Но съм имала страшно много такива диалози за тренировките, за кариерата, за всичко, което ме тревожи. Това, между другото, е страхотно упражнение и мисля, че точно от терапията го знаех. Един ден се оплаквах на терапевтка и казах, аз не мога да съм в топ форма, да съм нон-стоп до децата, да продължавам да работя, да се обучавам и така. Не мога, издъхвам. И тя започна, какво ще стане, ако не правиш това? Какво ще стане, ако не правиш това? Какво ще стане, ако не... И ние започнахме, нали? И сега, примерно, ми ще ме уволнят от работа. Мъжа ми ще ме намира за неатрактивна, ще ме остави, ще се разведа. И какво ще стане, като се разведеш? Нали? Това е много такъв дълбок разговор, но стигаш до дъното на дъното. Просто си представяш най-лошият сценарий за всичко, което те тревожи и те стресира и се отпускаш в него. И виждаш, че всъщност не е толкова страшно. Много готино упражнение. Това бяха въпросите, които подбрах за днес. Видеото стана твърде дълго, така че ще спра до тук и ще оставя следващите въпроси за следващото видео. Много ще ми е интересно да разбера дали такъв формат ви е интересен. По-свободен стил, по-нескриптиран и въобще дали искате да си имаме редовни такива видеа. Споделете ми и за въпросите, които ми зададоха. Много ще ми е интересно да чуя и вашата гледна точка по въпросите, които разгледахме. Благодаря ви, че бяхте с мен. Благодаря ви, че гледахте. Пращам ви много целувки. Благодаря ви за въпросите. Благодаря ви, че ми помогнахте да седна да помисля, да разсъждавам и да рефлектирам. И така, пращам ви много целувки. До следващото видео.